За широката общественост Иван Пейчев е познат навярно като автор на текста «Адаптация», по който пък Васил Найденов след това прави една чудесна песен. Малцина обаче не филолози и не театрали имат среща с текстовете му днес. На какво се дължи това? Не съм убеден, че нещата са точно така, както казвате. Надявам се, че не само наистина прекрасният текст, който роди една прекрасна песен в филма «Адаптация», стихотворенията, които привличат и днес вниманието към лириката на този прекрасен наш поет. Аз съм убеден, освен това, че в определени среди продължава да живее мита за Иван Пейчев, за този мак на поезията, за както аз го наричам тъмния принц на поезията. Този тъмен принц, който предаде всъщност своето не само послание, но и своето братско съпричастие на светлия принц на поезията Христов Лотев. Това е една особена генеалогия в българската поезия, която идва от доста отдавна, от началото на века, от Дебелянов, от тези бухеми, които създаваха своята прекрасна поезия някъде в първото десетилетие на 20 век. Така че Иван Пейчев е писател, когато ние чувстваме все по-видимо като един от големите класици на новата ни литература. А защо обществото ни пък чака големите кръгли годишнини, за да се върне към диалога с тези наши поети, като че ли го правим до някъде кампанино? Това е важен въпрос, който мен лично като литературен историк изключително много ме интересува. Разбира се, че Иван Пейчев трябва да е и в нашите ежедневия, не само в празничните дни за кръглите юбилеи, както е този голям юбилей, неговата 100 годишнина. Но от друга страна съм убеден, че юбилеите пък имат тази особена функция да събират вниманието към творчеството, да го събуждат за нов живот с един особен тласък. Внимание не само на професионалисти, на литературоведи, на литературни историци, на критици, на писатели, но и на много по-широка читателска публика, а и тези, които са пристрастени, защото към Иван Пейчев специално, ако говорим, има пристрастеност, има хора, които четат отново и отново и отново Иван Пейчев. Аз познавам такива хора, включително и в Шумен. Просто Иван Пейчев не е обикновен поет. Той не е просто поет, който оставил едни стихотворения, така, нали, добри стихотворения. Иван Пейчев е и магия и така нататък. И аз много се надявам, че тази 100 годишина, за която нашите колеги от Шумен са направили един прекрасен двутомник с помощта, разбирам, с финансовото участие на община Шумен, за което всички трябва да бъдат поздравени. Много се надявам, че 100 годишината на Иван Пейчев ще предизвика по един твърде амбициозен начин участието на много литературоведи в реинтерпретация, в нови интерпретации на творчеството на Иван Пейчев. Ще се задълбочи в отделни мотиви, в отделни теми на това творчество. Наистина обръщането към Иван Пейчев е най-добре да стане чрез текстовете му и чрез прочита на тези текстове, вглеждането в тях, не до толкова с вдигането на барелев или паметник, посветен на Иван Пейчев. Всичко е важно при един юбилей. Ние добре знаем, че един паметник събужда интерес. Когато човек е отишъл на откриването един паметник, той ще се върне вкъщи и ще си отвори стихотворенията на Иван Пейчев. Когато един млад човек види паметника на Иван Пейчев в Шумен, аз видях във вестника репродуциран как ще изглежда този паметник. Мисля, че това е важно. За отбелязването паметта по такъв начин е твърде важно. Има много хубави паметници, точно на писатели, на поети. Знаем добре магическото внушение на паметника, който се намира на гроба на Димчо Дебелянов в Копривщица. Знаем магическото внушение на паметниците на Яворов пред къщата на Раковски, където е станало двойното самоубийство, тази велика българска трагедия. И разбира се, паметника в Поморие, паметника в народната му къща, паметника в градината в Чирпан и така нататък. Много са тези паметници и слава Богу, важните паметници в България. А може ли двутомника, който представяте днес в София, да бъде находим и от редовия литературен човек, който има интерес към литературата, въпреки че няма да бъде разпространяван в книжните вериги? Този двутомник е малко по-специален, защото той наистина по прекрасен начин съчетава всъщност изследователските усилия на колегите най-вече от Шуменския университет с
поезията на Иван Печев, защото том първи събира лириката на Иван Печев, а том втори, и това е интересното в случая, и той е оформен като двутомник именно това издание, представя нови изследвания, психография и критика на някои от най-добрите изследователи на Иван Печев, а някои са и ново включили се, така да се каже. Това са професор Бибрин Добрев, професор Пламен Шуликов, Пламен Панайотов, Веселин Панайотов, професор Дечка Чавдарова, професор Слава Сиврив. Чудесни са техните наблюдения, техните изследвания. За мен беше наистина много ценно, много важно да видя събрани в един том, наистина като едни нови интерпретации на сякаш добре познати стихотворения. Това е чудесно. Както и, разбира се, много прецизно направения подбор и съставителство лириката на Иван Печев от една много представителна ред колегия, чийто отговорен редактор е отново професор Добрендор. Други шуменски литератори, Антонин Горчев, известният поет, Крадочев, критика, Мариана Фъркова, Роза Боянова, поетесата, професор, разбира се, Евелина Салова. Чудесно е, Кристина, това, че шуменци по такъв достоен начин и с този двутомник, а и с паметника, а и с предстоящата конференция и други юбилейни чествания ще отбележат по достоен начин 100-годишнината на своя съграждани. По една щастлива случайност, тъкмо днес, когато представяте сборника посветен на Иван Печев, един друг шуменски поет, Владислав Христов, прави литературна премиера на книгата си Обратно боене в литературен клуб Перото. Ще има ли общи лица на двете събития? Ами, предполагам, аз лично с удоволствие ще се опитам да прескоча. Това не е толкова да рече. Просто малко трябва да се мине по булевард Витоша, за да се стигне от Гринвич, тази прекрасна книжарница в центъра на София, където ще бъде представянето на двутомника, да отида и на премиерата на Владислав Христов, един нов поет, млад поет, вече утвърден, когато аз много ценя.